Няма как да стане. Колко пъти сте чували това? Колко пъти някой се е съмнявал в мечтите ви? И в нас се съмняваха. Дори и ние подлагахме себе си на съмнение. Но след повече от 25 години ние все още сме тук. Все още правим това, което ни осмисля, и дефинираме всекидневно понятието за движение. И след целият този път, който извървяхме, все още имаме невъзможни цели, невъзможни за останалите, а за нас са просто следващата крачка.